Здравейте, пичове! Аз съм Даркмир БГ блогеря и че снимам Minecraft Pocket Edition на Survival. Как ще чуят тези зайци? Ти се бъгна. Искаш долната видим сервер? Добре, ама ти си го гръмна, не ми се облагат. Мога направя TNT стрелачка. От това има киничко. Това е петият ми клип. Аз търся пирамида. В профила ми. Аз на Гари още не съм снимал. Ти снимал ли си? 3 пъти. Аз ще покажа на някаква игра като Агарио. Напиши Мистисис ли беше? Митосис. Знаеш каква е много по-яка от Агарио? За компютър Агарап се казва. Много е по-различно от Агарио. Дето има чатена. Аз не съм я виждал. Напиши Митосис. Чуле? Го плея. Чакай, търся пирамида. Има тимове, има шоп с магийки, има различни вида игри, кланове, кланварс. Добре, сега аз направя крафтинг тейбъла. Намерихме каква постройка и това е кладенец просто. И така на средина. Защо в Майнкрафт има такова? Пречки. Давай пирамиди. Брадва. Кирка. Не ти снимаш ли? Да. Когато се свъртава, бе? Има и вече всички видове върти. Желязна? И желязна, да. Супер. Те са с бетони. Само кладенци откривам. Скоро ще стане като за на комп. Ама на комп стане много по-напреднала. Те на компютър не спраха да излизат с мапката. Вече 15 дабъл 46 са. Сега само мама да не ме звъни докато снимам. Ще провали целият клип. Вече е ставало. Не е ставало. Разбирахме как не се тогава. Не знаеш, че може да се обработи от мобизен. Там може да изтриш. Маме има мързи. И мен. А може и в YouTube да се обработва, ако става въпрос. Може да става вече музика. Мисъл, Като на Агарио. примерно, ако има много... Добре, сега трябва да се направя леко. Чао, бяти. Опце. Тази трава няма да изглежда. Ти каза в YouTube? Не изпълня. Тук сигурно ще има Дали нещо. има такова, вижте ти. Виж вецата, бе. Я то пък няма. Ама то няма калдран. Да. Трябва да има калдран. Тук имам въглища. Не се търси пирамида. Ако има много силен шум, може да сложиш музика от YouTube да го заглушиш. Да. Аз насвалкал съм клипа. Като снимах колите, знаеш как се чаха? С голямата. Направи с на креатив. Няма да ти направите, не? Добре, сега малко факли. Да, това пък в джингъл. И започвам мина. И дали има Факлички, темпъл? факлички. Не, Дърпам. няма такова. Да.
път ще пояка, ако снимам двамата. Първо трябва да свърши. Да. Влез ама то дали ще стане. Нали път тук не... Чай, аз не съм си пуснал Wi-Fi. Абе сега не го пускам. Развалям клип. Моя... Пуснал. Аз трябва да снимам Clash of Clans, а? Не е малко тъпа. Пък и на таблета няма как да я снимам. Аз се изтрих. Там мобизена не ми става. Аре бе, искам да застана на музика на моята. Пак тук профила си нещо не мога да прехвърля. Колко клав. Крава. Аз се лягам в джунгла. Аз в мина. Прилеп. Няма нещо. Как му се иска да има крила? Да. Къде си е лайтра? Къде съм да има крила? Опър ще направим. То ще излезе ма след няколко години. Въобще няма да излезе. Що да не излезе? Като да обработят крилата. Ти знаеш ли, че имаше един снапшот на Майнкрафт, където може да се прави нов шапълка с блокове. Коли му е съпре? Така е, шапълка с блокове. Нов шапълка. Гъст. Аз събирам някакво какао по дърветата. Аз пък колко въглища намерих. Какао. Скоро ще стане стак. Не е половин стак. Тук не съм се занимавал да обирам какао. Ти си направя такова. Ферма, нали вече има бутони. Ама редстона сталя се слага. Да бе. И може да те правят и такива фермички. Дето напуснеш един бутон и цялата ферма сама се отвърши. Пред. Това ще е първи епизод. После ще направя втори епизод. Да, ни стане поредица. Сега някой да го гледа. Когато има редстоун и някои такива от новите неща, много завида. О, айран. Къде кръщен ти е, бе? Напрежено. Чай да се направят. Чай, то може да е. Камена кирка. Да се набира такова. Време е да си направим къща на дърво. На кой обаче? Охо, тук си има езерци и тук ще се заселя. Има и някаква дупка. Лазах мина. Много бързо. Един сервер, който може да работи. Какво хубаво очикваш да направиш аран голям? Ими той... Пилата е храна.
Ай, щипа. Ще да яко след такова. Нещо направи. Така. Нещо направи. Още една силовка сега. Колко минима тук е? Тук е една. Как пада? Торчка блин. Вот сколько компаш. За рамка е така. Абе, я се опатам. То. Всъщност аз бях направил един епизод 15 минути и 15 секунди някъде. Не 30 беше. И ютуба ми го прие. 15. Се завърче. О, да виждам през тях. О, може виждам. Гах ти тук. Съвършим мината, добре. Се връщам да вляза във втората, защото той имаше много. Аре! Ищиба. Не можа да скача на той. Малко гравен. Не! Ще го направя така. Добре, следващия епизод сигурно ще е по-интересен. Не ме като игра на Майнкрафт. Не, хич. Ало? Да. Как викат те свапта само? И добре, това беше първи епизод. Минат. О, тук може на диаманти. Ще продължа следващия път.